И от спорта минахме във връзките и как аз съм щупена. Браво, Ивана. Топ. Но в крайна сметка няма перфектни хора на този свят и това съм аз. Тате, ако гледаш, трябва да седнем да изиграем една партия шах, а пък с майка ми да изиграем една табла. Дилбара. Майка ми и баща ми са спортисти, което естествено предполага и аз да стана спортист след време. Навик, който е много лош, и това е навика да не споделям на човека до себе си и на най-близките си всичко, което трябва. Просто съм изчупен. Та-да! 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 Не знам как да започна. Първо, повечето от вас ме знаят, може и да не ме знаят. Аз съм Ивана Динева, по-известна като бившата на Ицака или Ема Стоун от Алиекспрес. Доста интересно звучи Ема Стоун от Алиекспрес. Реших да започна пробно подкаст, защото все пак в крайна сметка нали е модерно всеки да има подкаст. Добре дошли в холът ми. Това е моят диван, който лично аз съм сглобявала заедно с брат ми. По-натам ще разберете за него, но да, лично ние двамата сме го сглобили този диван. Отказах да платя, за да ми го сглобят, защото си казах, че абсолютно няма никакъв смисъл. При положение, че аз сама мога да се справя. Реших да го започна този подкаст, като в началото ще съм само аз и ще си изкажа всичко, което имам да си изказвам и което съм насъбрала през годините. Само ще кажа, моят живот не е толкова интересен, колкото хората си мислят. Може би имам една-две интересни истории, които ще разкажа или няма да разкажа. Но в крайна сметка стигаме и до това, че подкастът се казва A Room of Her Voice, защото тук ще си призная абсолютно всичко, което вас ви е интересувало, което на мен ми тежи. Ще споделям мнение, което никой не желае и не ми е искал, но на мен ми е все тая. Аз съм голям човек и преценявам, че мога да си изкажа мнението, защото живеем в свободна държава и така трябва да може всеки човек да си изрази мнението. Друго, ще плачем, естествено. Днес може и да не плача, макар че силно се съмнявам, понеже аз съм страшно емоционална. Така че ще видим какво ще се случи на вас, дали ще ви хареса. И стана дълго интро от 20 минути, но какво да се прави, това съм си аз. Мисля да си отида просто по-назад и да си говориме с вас. Какво? Живота лети. Само това ще ви кажа. Колкото и да не ви харесва, колкото и на мен да не ми харесва, това е самата истина, това е абсолютен факт. Между другото, ще се опитам с никой да не ми звънне или да не ме притесни, защото ако ми звъннат точно в този момент, положението ще стане много тежко. Няма да се лигавам, може би малко. Окей, добре, виждам две петна на стената отстрани, както и да е. Моята история започва 1994 година, 24 октомври, което се пада понеделник. Проверила съм го, не може да спорите с мен. Пада се понеделник, когато аз се раждам в 3 часа сутринта. Питала съм майка ми точно в колко съм се родила. Майка каза в 3:00. Що майка казва в 3:00, аз си вярвам. Историята на майка ми и на баща ми няма да ви я разказвам. Само ще кажа, че те се обичат до ден днешен и съм им страшно благодарна за абсолютно всичко, което са направили за мен. Защо почвам да рева? Просто благодаря на семейството си. Ивано, съвземи се. Майка ми и баща ми са едни от най-прекрасните хора на света. Ако ме върнат 30 години назад и ми кажат избери си родителите, ще ги избера точно тях. Защо? Ще попитате. Защото майка ми и баща ми са ми дали всичко, от което аз съм имала нужда и всичко, което аз съм поискала. Включително до ден днешен. Дали ще са играчки, дали ще е свободата, която понякога имам нужда, дали ще е това просто да отида при тях да ги прегърна и да поплача на тяхното рамо, без те да знаят за какво става въпрос.
Дали ще е да ме закарат някъде, дали ще е просто да седнем и да си поговорим или просто да седнем да изиграем една партия шах. Между другото, с баща ми отскоро не съм играла. Тате, ако гледаш, трябва да седнем да изиграем една партия шах, а пък с майка ми да изиграем една табла. Дилбара. Майка ми и баща ми са спортисти, което естествено предполага и аз да стана спортист след време. И аз ставам спортист. И моята история, спортна кариера и спортна история започва в 97-ма, защото тогава за първи път аз пробвам спорт и нашите са ме записали на вид спорт. И то не какъв да е, нека да кажа и да уточня балет. Да, както ме гледате такава красива, умна, забавна, аз съм била балерина дълги години наред. Първа, между другото, сега се сещам, че сега съм слаба, но от това, което съм гледала по клипове, които нашите са снимали с камерата и снимки, аз така 97-98 съм малко с едни по-големи буски и имам едно малко коремче, не казвам. Просто съм била леко по-закръглена, не съм 20 кила, както съм в момента. Ами, напротив, аз съм там едни 15 килограма, да кажем. Но да, спомням си, че съм с едно жълто трико и бях с къса прическа, тъй наречената боб кът, което е. Не съм естествено руса, ако това ще попитате. Кестенява бях тогава и все още естествения ми цвят е кестеняв. Но с жълто трико, бял чоропогашник, бели цвички и с къста прическа, пусната коса. Което ако съм в момента, аз не мога да си позволя и не бих си позволила, нито пък на моето дете бих позволила да отиде на урок по балет с пусната коса, независимо колко е къса тя. Ако е къс с перчем, перчема ще е хванат на кукуриго. Или на 2 кукуригата. Ако съм на къса боб прическа, както бях миналата година, ще я вържа на 2 опашки отстрани или нещо, но ще я прибера. Затова това е забележка към мама. Майко, защо си ме пуснала така да отида? Както и да е. Което тръгнах да казвам, бяха ме записали на уроци по балет и не кого да е. Маша Илиева. Който не знае коя е Маша Илиева, моля, влезнете в Google. Маша Илиева. Наша балерина, прима балерина. И са уникална грация, харизма на тялото и какво ли не още. Но да, спомням си го това и първият ми концерт може би беше няколко месеца след това, като аз само да ви кажа, сценично време беше точно 3 секунди и какво представляваше? Както е сцената, аз трябваше от единия край да претичам на пръсти отгоре с ръцете по този начин до другия ъгъл, по диагонал, и това беше моята първа балетна изява и може би е било, ако аз съм започнала началото на 97-ма, да е било средата или края на 97-ма или началото на 98-ма. Все пак, аз мислех тогава вече, след няколко урока, аз си мислех, че ще ставам прима балерина. Но тогава, сега се сещам, че тогава имаше още едно момиченце, което беше ново в групата, в моята група, и беше гъркиня. Баща ми говори гръцки. Не питайте. Няма да ви кажа, но тати си спомням, че моя баща и нейния баща ни водеха. По едно и също време пристигахме почти всеки път за часовете. И моя баща си говореше с нея и аз седях по този начин. Тати, какво правиш? Тати, какво говориш? Какъв е този извънземен език? И тати тогава ми каза, ами Иванче, той до ден днешен така ми вика, Иванче, аз говоря на гръцки, тези хора са гърци, нали? И момиченцето е гъркиня. И това е моето начало с спорта. Между другото, понеже майка ми пък е бивша пловкиня, баща ми е сърфист, дядо ми е бивш пловец, пък баба ми беше медицинска сестра. Майка ми и баща ми решиха, че аз трябва да мога и да плувам и ме записаха на плуване. Аз се оказа, че съм доста добра. Почнах да ходя сравнително рано започнах да ходя на състезания, почнах да печеля.
Къде ме записаха на плуване? В 22-ро училище в София, в град София, което до ден днешен има басейн и продължават да дават уроци там. Моята госпожа до ден днешен ни помня името и съм им страшно благодарна, защото ме научи на всеки един стил и се оказа, че аз обожавам два. Госпожа Петя Парушева, не знам дали случайно някога би попаднал това клипче, този епизод. Петя Парушева, съм и страшно благодарна, научи ме да плувам. До ден днешен пазя всичко и запомня всичко, което тя ме е научила. Все още го мога. Шпица, това е и от балета, и от плуването. Другото, което е, че много голяма дисциплина имаше при нея и не можеше да се скатаваш от дължини, особено пък това, ако ти се даде да плуваш 2 км, без да спираш, няма как да се скатаеш. Тя ни научи на дисциплина и тя ме научи да не се отказвам. Първият човек след баща ми, който ми каза и ме научи да не се отказвам, защото баща ми пък, ще попитате защо, баща ми е личен треньор по уиндсърф. В 22-ро училище, клуб Шипка, вечно, завинаги, в сърцето ми. Благодаря ви, страхотни сте. Това 2002 се запознах с сегашната ми треньорка по софтбол. Гери тогава, Гергана Ханджийска, правеше заедно с Федерацията по бейсбол и софтбол, правеше представяне на спорта Правеше заедно с Федерацията по бейсбол и софтбол, правеше представяне на спорта в училищата, лека атлетика, имаше футбол, баскетбол, волейбол, но тя отговаряше специално за бейсбол и софтбол. Аз преди това бях чувала за бейсбол и софтбол от баща ми, това, което по филмите съм гледала. Баща ми беше показал, имаше бейсболна топка, все още я пазя, но е в техния апартамент, между другото. Тук е моята колекция. Така погледнах, викам, извинявайте, това какво е? И тя ми подава ръкавицата и казва, това е ръкавица, с която се хваща. Викам, дайте сега да пробваме да видим какво е това. Първия ден, ако ви кажа, че нищо не си спомням от това как е протекла демонстрацията или тренировката, както искате го наречете. Но помня, че се прибрах и разказах на мама и на тате, че сме имали бейсбол и софтбол. Тоест предимно бейсбол. И тата каза, ти помниш ли, аз съм ти разказвала, ето топката, помниш ли? Да, и сега това слънце, защо трябва да изгрее, за да ми развали светлината? И започнах с бейсбол. Гери Ханджийска. Да. Сега сме 2025-та. 2002 аз започнах. Някои от вас още не са били родени. Damn. Да. Това, което искам да продължа, е, че всъщност... Чакайте, че тук холма даже ми е наобратно. Виждате ли какво нещо е? Започнах с софтбола 2002, с сърфа започнах 2000-та година, заедно с баща ми, понеже той има сърф в училище до ден днешен. Възнамерявам края на август да отида, за да мога да го видя и да покарам малко сърф, естествено. Започнах с софтбола, като първо беше само в училище, в часовете по физкултура, с чужди ръкавици. Вече много ми беше интересно. Казах на нашите, споделих, че ми е страшно интересно. Искам с това да се занимавам. И така от 2022. От 2002 днешни включително аз се занимавам с софтбол и с бейсбол. Като в момента имаме стайл, който е уличния вариант на бейсбол и софтбол, който се казва Бейсбол 5. Вече минаха 3 световни купи и 4 европейски, ако не се лъжа, даже повече европейски. А аз съм международен сертифициран съдия, който е свирил и 3-те. Не, всъщност, извинете, 4 купи са минали. Сега е 4-та в Мексико. Аз съм съдействала... Не, извинете. 3 купи са минали. Сега 4-та, аз съм съдействала 2 купи. Извинявам се. Моя грешка. И съм съдействала 3 или 4 европейски вече, няколко републикански и няколко балкански, ако не се лъжа. И преподавам, силно казано, но водя от време на време курсове в чужбина за съдия по бейсбол 5. Това е накратко историята.
Всъщност, ако трябва да съм честна, историята с бейсбола тръгва точно 2002 с Гергана Ханджийска. След това се запознах с американци, които може би тези американци са единствените, които бяха толкова отдадени на спорта в България да бъде развит. И те всъщност какво правеха? Всяка събота и неделя те се събираха техните семейства, плюс някое друго българско семейство, което се е запаляло по бейсбола и софтбола, и правиха турнири. Какви турнири? Турнирите бяха турнири тибол в началото, защото бяхме много мънички. И се слагаше една стойка, на която децата удрят топката. Имаше музика отстрани, имаше хапване, като няма да забравя, тогава за първи път, може би, всъщност, май да, пробвах газирана напитка и тя беше доктор Пепър, защото казах на баща ми: папи, аз такава напитка не съм виждала в България, може да ми вземеш да я пробвам. И тя не беше обикновения доктор Пепър, ами напротив беше доктор Пепър с вкусна череша. И така, толкова ми стана любима, че просто чаках всеки уикенд да дойде с нетърпение, за да може баща ми да ми вземе доктор Пепър. Това просто ми се е запечатало в мозъка до такава степен, че както сега ви го обяснявам, до вечера 100% ще го сънувам. Просто, ето аз ви казвам, че хората няма да ме остават на мира, вие не ми вярвате. След тибола започнахме да играем бейсбол, като в 73-то училище, където учих тогава и където се запознах с този спорт, изградиха терен за софтбол, игрище за софтбол. Там се провеждаха и детски турнири, доста голяма част от тях. Преди това се провеждаха всъщност в Южния парк на някои от поляните. След като направиха игрището, започнаха там да се провеждат. След тибола, както казах, започнахме да играем бейсбол. Като момичета и момчета могат да играят бейсбол до 12-13 годишна възраст макс. След това просто вече момчетата стават много по-силни от жените, макар че силно се съмнявам, може да има някоя жена по-голяма, по-силна, по-здрава, по-нахакана от момчета, но това е отделен въпрос. В крайна сметка, истината е, че това за мен е един от любимите ми спортове, един от малкото спортове, които практикувам в момента. И може би ми създаде второто семейство, което обожавам, и това е именно моят отбор. Колкото и да се караме, толкова и се обичаме. Но в крайна сметка пък те ми изградиха характера до някаква степен и те са ми дали много заедно с моето семейство. Те просто са ме направили това, което съм в момента. Това, че виждате някакви отделни части от живота ми, не означава, че напълно съм по този начин или не съм. Напротив, има много неща, които аз не споделям. Дали са хубави, дали са лоши, може би е грешка, че не споделям, или по-скоро е грешка, че съм почнала в началото да споделям и сега не споделям толкова много. Но мога да кажа, че аз съм имала Маша Илиева, Грозданка Ангелова в балета също, баща ми, Гери Ханджийска, и Петя. Аз съм имала 5 треньори през живота си. Всеки един от тях ме е научил на нещо различно, за което съм му благодарна. Но някои от нещата в живота ми не са... Не знам точно как да ви го формулирам, за да ме разберете, но ще го кажа с прости думи. Някои неща от живота ми не са цветя и рози и не са толкова лесни, или не са толкова приятни, или не са толкова интересни, колкото вие си мислите. Например, на мен живота ми напоследък изобщо не е интересен. Аз давам вид на човек, който нон-стоп обикаля, нон-стоп прави нещо интересно. Повярвайте ми, не е така. Аз съм напоследък специално съм от хората, които се затварят в себе си или се затварят в къщи и
По едно време бях само работа вкъщи, дори включително в момента съм така. Просто изпитвам някакъв страх, не знам защо, или може би сега говорейки си с вас ще разберем защо, но изпитвам някакъв страх, че всъщност нещо може да се случи, което на мен няма да ми хареса или на човека до мен няма да му хареса и той ще ме остави. Давам ви пример с примерно момент. Давам ви пример, че примерно може да излезнем някъде с него, да ме видят познати, да почнат да говорят и да разкажат някоя стара, пянска, грозна случка с мен и на него това да не му хареса и той да си каже, че аз за какво ходя с такъв човек и за какво имам такъв човек до себе си, аз по-добре да съм сам. Най-големият ми страх, аз съм го казвала на него и на най-близките ми съм го казвала, това е аз да не остана напълно сама. Какво имам предвид от това да не остана напълно сама? Тоест имам предвид, че ако вдигна телефона, ако си взема телефона, да няма на кого да се обадя. Тоест най-добрата ми приятелка, брат ми, приятелят ми, родителите ми, просто да няма наистина на кого да звъна и на кого да споделя. Може би този страх идва последните 10 години, да кажем, толкова са, да. Аз съм имала няколко връзки. Като една от тях е най-тежката и връзката, която най-много ме е съсипала, може би така да кажем, и която най-много ме е променила начина на мислене и характера ми и може би и затова в някои от връзките ми имам такива проблеми и затова някои от връзките ми не са просъществували. И включително в момента се боя за сегашната си връзка. Извинете ме. Изградила съм един навик, който е много лош и това е навика да не споделям на човека до себе си и на най-близките си всичко, което трябва. Това нещо ми чупи всички връзки, дали ще е с майка ми, дали ще е с баща ми, дали ще... Няма значение с кого. Аз не споделям всичко, как се чувствам, какво ме наранява, какво ми пречи или какво ме дразни. Защото във въпросната връзка, която беше, ако нещо просто не се получаваше, нямаше, ако аз кажа нещо, че не ми харесва, ми оправи с аз какво да направя. Оттам ми идва това мен да ме е страх да споделя какво чувствам точно или какво изпитвам или как бих, или просто не смея да реагирам по начин, по който би трябвало аз да реагирам, защото аз съм страшно цапната в устата, признавам си, страшно емоционална, както то се вижда, нали? И в дадени ситуации просто гледам да си премълча и да си замълча последните години, защото ме е страх, наистина. Страх ме е да бъда себе си, защото не съм сигурна, че хората отстрани ще ме харесат, ако покажа истинското си аз. И не знам те как биха реагирали. Не знам дали няма да им дойде твърде много, че аз съм, да кажем, в тази ситуация. По този начин в момента аз съм твърде емоционална. Това е било, между другото, и на терена. Извинете, наистина, не очаквах това да стане. Макар че, нали. Това се е случвало и на терена, аз да не си позволявам да си изкажа мнението или да реагирам по начин, по който бих искала. Защото не знам дали случайно няма да ме изгонят от терена и да ми забранят да играя следващия матч. Веднъж, между другото, миналата година реагирах както си трябва наистина и получих предупреждение за изгонване. Та от тогава моите съотборнички гледат да ме пазят как реагирам.
Но реално тази връзка просто наистина емоционално и психически доста ме е съсипала. Аз съм човек, който страшно бързо се привързва и страшно бързо се влюбва и се доверява, което е най-голямата грешка, особено за доверието. Искам да разбера аз самата за себе си каква съм в действителност, защото хората се променят, да, но не смятам, че това в момента съм аз. Това е просто една фасада, която съм сложила за пред другите, за да може да се защитя по някакъв начин и включително в момента получавам коментари от сорта на ти си изградила нещо, което те пази и се пазиш себе си. Защо? Защото не мога да си позволя да загуба хората около себе си. Не искам, защото първо, че са супер малко хората около мен, други хора около себе си, за близки говориме, са познати, та не друго. Но просто съм изчупен. Вау! То не било лесно. Никак даже. Просто нямам... Ако трябва да съм честна, аз си доверявам лесно, да. Аз си доверявам лесно, да, но... Другото е, че пък, когато съм във връзка, аз нямам пълното доверие на човека до себе си, поради тази причина, че на мен неведнъж ми е било неведнъж са ми изневерявали. И съм била лъгана и... Точно защото се доверявам лесно. И мога да ви кажа, че аз имам много голям проблем с ревността. Аз не знам какво се случва, не знам. Аз съм човек, който ми премисля нещата твърде много. Даже прекалено. Овертинкър съм. И когато овертинкър като мен среща някой, който е свикнал всичко да му е лежерно и да му е спокойно, положението става страшно, повярвайте ми. Защото във всеки един момент аз си мисля глупости. Наистина са глупости. От сорта на той сега изневерява ли ми, а той в същото време човека спи. Или той сега пише ли си с друга, той в същото време слуша някаква песен или нещо подобно. Положението е страшно, но затова може би ще си го поговорим в следващия епизод, защото стана твърде дълго, аз искам да си поплача като хората. Затова, ако сте останали до края, натиснете камбанки, бутонки, не знам си какво си, дайте палец нагоре, коментарите ви, може и да ги прочета, може и да не ги прочета, но поревахме си, лигава съм, да. И от спорта минахме във връзките и как аз съм щупена. Браво, Ивана. Топ. Но в крайна сметка няма перфектни хора на този свят и това съм аз. Така че, ако не ви харесва, напуснете, ако ви харесва, останете за следващия епизод. Thank you very much.